Ρε κρύψα να το βάλει κλίπα. Τι πιέλη μάκ, τι κάνεις. Πώς κάτω παρή. Εγώ τους καλύτερες είναι το κρύπτο στον καβάλα. Като се развали фокуса е много хубаво става. Аз ще го натискам нещо. И после много бавно фокусирам, много си по-бавен. Това си бавния фокус. Тук имам пък ти с тия раници да ходя да спам. Палмата е един голям ананас. Палмата е един голям ананас, който не е бил изяден на време и е станал на палма. А на палма е друга работа, дето са горили вьетнамци с него. И трябва за цигани. Примерно трябва да се скарат българите от Буковлък и да се ръсят на палмя. А в някои случаи трябва да се изкарат тиганите и да се наръсват и българите с напалм. Има такива българи, да са по-зле от тиганите. Да се отърва тая ябълка, само ми тежи. Сега ако хвърля сега в морето и сега някой ми се кара. Не може да стана да го шибна. Ето, всички екоорганизации сега ще ме накажат, ще ме налазят, защото съм фърлял гриската в морето. Глоби, като на Бер Грилс, да излезе и жабата в Родопите. Трябва да викам Бер Грилс да дойде и си девеско жабата. Ай, че затъпявам. Палми и крепости. И свирния. И совлаки. И какво беше другото? Гюрус. Хюрус. Иска вика, он е Хюрус. А совлаки от... идва от совалка. Нещо такова. Совлаки, совлаки. И Хюрус. Ποτέ δεν θα προσέβαλες ένα φέτο.